Да. Добро утро, казвам на прес-клуба. Репортажа видяхте, че се забавлявахме с това как човек може да се движи с детска количка и София. Още други такива забавления ще си правим. Знаете, че в това предаване винаги можете да разчитате на нас. Така, добро утро и на слушателите на Дарик. След техните новини и рекламен блок, да кажа, че сме с прес-клуба Петю Блъсков, Борислав Зимбюлев, Емилия Милчева, Велислава Попова. Добро утро. С обсъждане на всички важни теми от седмицата. Първата тема е референдумът за АЕЦ Белене. Мисия невъзможна. Тая седмица всъщност какво се случи? Случи се това, че започна сериозно да се дискутира, след като се доказа, че има там 524 000 валидни гласа за референдум. Започна да се дискутира трябва ли да се случи референдум, кога, как по закон. Даже стана ясно, че може би някой ще го дава на Конституционен съд, тъй като се смята, че не могат хората да бъдат питани по въпроси от компетенция на изпълнителната власт. Та, вашето мнение. Ма защо изобщо говорим за този референдум и за това АЕЦ Белене? Да ти кажа, това вече ми е в повече. АЕЦ Белене дали ще се случи или няма да се случи, нали, вече зависи от гласа на хората. До 15 ноември ние трябва да подпишем за новите цени на газа и за Южен поток, а ние говорим за АЕЦ Белене. Онзи ден министър на икономиката каза, че няма да получаваме транзитни такси в продължение на 15 години. Премиера преди време помни как беше казал, ма дайте нека да има повече газодопроводи, за да пълним бюджета с транзитни такси. Сега се оказа, че нямаме пари да построим нашата част от Южен поток. Не знаем за колко струва отчуждаването на земята, между другото. Някой да е чул за някакво предпроектно проучване за Южен поток. Какво всъщност се е оказало, ние не знаем. Предполагаме по някакви странични знаци. Преди време австрийски вестник написа, че трябва 200 милиона евро. Това без отчуждаването на земята ли е или с? Защото всички знаем, че там, където минават едни тръбички и се знае по-рано маршрута, хората, които знаят този маршрут, след това стават милионери. Да са живи и здрави. Обаче ние не знаем колко струва Южен поток. Съответно не можем да станем милионери, поне 500 не милиона евро, да. Ли 800 или 900, но сега, знаем, че нямаме кинти да го платим. Сега не би разбра, защо не казва никой нищо. Да, ама не искам да е така. На въпроса, да. Смисъл, защо трябва да е така? Така е, какво да правим. Ние дори не знаем колко ще ни струва газа от 1 януари 2013. И как да знаем, като е държавен монопол? На коя държава? На България. А, цената на газа според мен слабо зависи от България, но... Общественият доставчик Булгаргаз. Ето ви са обществен доставчик. Се оказа, че е взел кредит. Това е много странно, нали? Булгаргаз, която е една, може би, от най-печелившите държавни компании, си призна и тя. Те започнаха една по една да си признават и да гърмят. Първо НЕК, след това първо бяха мините, след това НЕК, сега Булгаргаз. Булгаргаз от 20 години е касичката на властта. И въобще не, тя би трябвало да бъде печеливша, но не. Има огромни дългове. Велислава Зимбюлев. Ами аз съм съгласна с Емилия. Темата както се види всъщност, да се разширява, да. Да, че ние като медии, за съжаление, участваме в това. Отдавихме хората в информация за АЕЦ Белене през последните две седмици. Някакси старайки се уж да покажем какво отново се случва. И това, което обаче си мисля, че е важно за зрителите и слушателите, че това е абсолютно политическа тема в момента. Тук не се обсъждат икономически, но ясно е, че нямаме нужда от АЕЦ Белене, или поне това е нашата категорична позиция, но нито един от политиците не пожела да я заеме, защото според мен всички са изкушени от това да се възползват и да привлекат гласовете на тези, които са се подписали за референдум, че искат да има референдум и да се запазят и на тези, които са против или се колебаят. И всъщност сега ще ни занимават с АЕЦ Белене до изборите. Само се шегуваме, че не знаем до кои избори, нали така, докато свят светуваше тази тема. И сега не ми, аз мятам, аз ги наричам трети такива, мандат като... вече караме с АЕЦ Белене. И да, повече, като почнеш от цария там 2002 или 3-та, не помна кога, когато да. Беше конгреса на НДСВ и той обяви. Значи аз тогава мандат. Преди 10 години да. Бях ходила в АЕЦ Белене и открих какво правят хората. Имаше едни хора, които всяка година правиха така нареченото консервиране. Те подготвяха всички елементи, отново и отново ги боядисваха, за да са готови за строежа. Нали? Го бяхме нарекли консервираните надежди на АЕЦ Белене. От това на Белене всъщност. И от това в момента политически се опитва да се възползват и властта, и опозицията. Ако не в деня и на изборите ще се провали референдум. И за референдума ще има нещо като упражнения по стил, защото сега
проблема е във въпроса, как да е формулиран, въпроса, да. Какво означава той, дали ще имаме площадка или... Проблема е за въпроса, централа... защото се твърди, че голяма част от хората всъщност са за развитие на ядрената енергетика, но не задължително чрез Белене и не задължително по този начин. Това, което се изгубва, защото говорещи получаващите, нали, политиците, темата в медиите, те минават по повърхността и Емилия много правилно каза, въпросите, които ние задаваме или сериозните въпроси, се замитат, оставят без отговор и се налага някаква такава много обща и повърхностна тема за или против ядрената енергия. Мен ми е интересно този референдум, който очевидно ще се проведе и очевидно резултатът ще бъде против. Тоест няма да, народа няма да одобри, защото няма да техническите изисквания за самия референдум няма да бъдат изпълнени. Това решение, което ще се вземе, важи ли върху частния проект? Защото аз съм напълно убеден, че ние нямаме нужда от Белене, икономически и като данъкоплатец, защото аз ще го плащам това нещо. В крайна сметка. И ти аз. Да. И децата ми. От това няма нужда, но Белене се превръща в символ на деиндустриализираната България. И хората, които страдат за това, че нали, преди 20 години нали, България долу-горе беше модернизирана, оттам нататък върви една масова деиндустриализация, хората загубват работа и това и работа, социален статус, в смисъл, опозит нашето поколение и някакво слугинско поколение. В смисъл, след моите връзници няма инженери, успели. В смисъл, просто няма. Ако има, не са тук. Не са тук, ти не ги знаеш всъщност. Да, и... Има нещо по-опасно, извинявай. Ние говорим сега, трябва ли Белене. Има нещо много по-опасно в този процес. Референдум, Белене, не Белене. Това е, опасното е, че единственият останал така неиздъвкан, несмачкан и неокален инструмент на демокрацията, референдума, в момента се окалва, омачква и маргинализира се, декласира се с тези има ли, да няма ли, ма то референдум, ма той измамен, ма той такъв, то накъв. А оставете, млъкнете. Има си процедура, има си конституция. Събрали са. Който ще да ги е събрал подписите? Дали социалисти, дали несоциалисти, така дали е, някакви да. Други, се. Дали националисти. Да. Върви се по конституция. Да си уважаваме основния закон, да си уважаваме закона. Тук конституция... точка по тая тема. Беше достатъчно ясен. За да запазим последния инструмент на демокрацията на окален референдум. Пряката демокрация. Има такава опасност, съгласен съм. Новата академична учебна година. Тема номер 2. Нарекли сме я така. Откриване с важни послания, защото в понеделник имаше две речи в Софийския университет, които получиха голямо разпространение и в социални мрежи, и в пресата изобщо. Това са на ректора Иван Илчев и на декана на историческия факултет, както и Росен Плевнелиев, който пък използва откриването в УНСС, президента, за да всъщност за да каже, че трябва да спре да се говори за, в практически план за Белене, докато не се проведе референдума, и което даде някакси сигнал на, и на изпълнителната власт, и на Народното събрание да, нали, да ударат малко спирачките и да вкарат нещата в полето на здравия разум, но на какво, в смисъл, виждате ли знаци в това откриване на учебната година? Какво се случва? Жим Бюлев. Нормално е, в смисъл, академичните среди винаги са били такъв център на опозиционността. Ама не винаги, защото виж, сега ги чуваме някакси изведнъж. Дали ние сега ги чуваме или те сега по някакъв начин набират? Според мен сега ги чуваме. Не, няма. Винаги там са били център на различно мислещите. И те са склонни към красноречие, така че според мен това е нормално. Аз мисля, че в случая говорим само за декана на историческия факултет. Не, и за ректора на Софийския. Да, той е не, с магистралите, но тази, която получи повече отзвуки, беше много по-смела някакси, може би дисидентски, ако се върнем към тези сравнения, прозвуча. 22 години сме демокрация, получи... за смелост ли ще говорим още? Това е интересното, Петио, че всъщност започва да се говори за смелост 22 години след... То е тъжно всъщност, не е интересно, но е тъжно. Аз, за съжаление, понеже това получи много отзвук в социалните мрежи и в повечето онлайн медии, не съм гледала
как традиционните медии са го отразили, доколко са го отразили този човек. Появили се, получили повече тема, но всъщност той звучеше много честен и някакси много в контекста на това, че той преподава и ръководи историческия факултет, за да покаже разликите между митовете, самообявяващите се герои, кумири и да насочи така студентите в посока различно от това, че магистралите са най-голямото ни постижение историческо. Не са най-големите конформисти. То пак зависи от средата, много зависи тези деца. Не, за мен беше любопитно друго. Значи беше любопитно това, че премиерът и ректорът на Софийския университет, техните речи бяха като две успоредни прави, които се движиха. Т.е. студентите, които ги слушаха, чуха премиера, който говори за магистрали, при положение, че Софийския университет не подготви инженерни кадри. И от друга страна чуха ректора си, който говореше за магистралите на познанието и малко след това пък в социалните мрежи придоби абсолютна известност едно друго писмо на момче, което беше показало невероятната дивотия, станала пред в философския факултет за записванията поради трите часа работно време на администрацията. Значи, по това писмо нашите академични умове мълчат. Защото ние трябва да си дадем сметка, нали, колко високо е висшето ни образование, когато така, нали, се говори така. И всъщност аз не смятам, че тези неща трябва да се отправят, може да ви прозвучи странно, в началото на учебната година, когато тези речи са предназначени по-скоро ние да ги разпространим, а не към студентите, които идват там. Значи, ако аз бях студент, исках да чуя от моя ректор, че той ми казва как ще направи всичко възможно преподавателите да идват на време, да си обичат предмета, да го преподават, че те тук ще видят в този храм на познанието, ще научат нещо наистина истинско и тяхната диплома ще им помогне да си намерят място в Европейския съюз, което не е възможно. Нито един от българските университети не присъства в топ 400 на класацията на висшите учебни заведения в света. Но Софийския присъствал в топ 1000, както топ 1000. Се това е някакво отношение, да. Все пак. В топ 1000, вероятно, да. На мен аз нещо така по-фундаментално ще си изкажа. На тебе ти отива. Отива, така, ми, да ще ми кажа. Да. Българските интелектуалци 20 години мълчат. Обикновено подготовката на една промяна, нейното развитие и осмисленето ѝ е дело на интелектуалците. И аз съм много щастлив, че не се намират тук-таме вече хора, които вземат този кръст, кръста на интелектуалеца, на познавача на познавача на знанието, на познавача на историята, на човека с парадоксално различно мислене и се опитват да кажат нещо умно, да започнат да произвеждат теории на управлението, на обществото, теории на отношенията в обществото, да произвеждат теории, базирани на нашата действителност. Не въобще теориите, нали, основните теории, лява, дясна. Идеология е необходима. Верна политическа идеология. Дали е дясна или лява, не е толкова важно. Важното е да е верна и продуктивна. И това е дело на интелектуалния елит, доколкото все още го има в България. Има го. Странното е, че той продължава да е индиферентен, той продължава да гледа на страна. Да се будят някакви хора. Сега но почва да се будят. Нещо на професор Николай Василев, което е съвсем в духа на това, което Пламен Митев говори. На това единственото, на което може да разчитаме за развитие на мисленето, на прякото мислене, не на опосредственото мислене. Мислене чрез телевизора, чрез вестника, чрез приказките тук и там. На прякото мислене върху нещата, които се случват. Страхотно е време това. Страхотно е време и дано да се развива. Дано повече хора от академичен елит, от творческия елит да започнат да говорят. Ами аз по-скоро казвам, че е важно... Истински свободните хора са... Властта няма да им се радва много. Властта на свобода не се радва. Тя не обича свободата. Това е откакто има власт по света. Това е от шумерско време още.
Така, че... Така, че тук всъщност е, нали, големия въпрос, като изключим гигантския проблем с качеството на образованието и кои хора канеш да говорят на студентите, защото, нали, не знам дали интелектуалците или професорите така са най-подходящите. Имаме примерите, че и то с няколко такива исторически речи, които се цитират пред студенти в университети в Штатите, най-често те са... Те са от... ръководството. Са от... Има български Стив Джобс, няма. Да, няма български Стив Джобс, няма ти веднага я разбавя. Нека да не дигаме толкова. Каквото си имаме, това е важно, да е качествено. Съгласна съм, въпросът е кои хора се избират. Има качествени предприемачи, има много млади хора, които могат да направят качествени послания, докато изкушението да поканиш премиера или властта, то е предвидимо, а те какво ще кажат на студентите. И затова е важно кой застава и кой говори, защото то е важно и какво им казва за живота, какво ще им трябва след като завършат, и трябва да са вдъхновяващи примери. Всъщност премиера е self-made man. Той е вдъхновяващ пример. Той е човек, който е self-made man. В смисъл? Така. Аз не. Следваща тема. Заплати и пенсии, желания и обещания. Това е друг водещ мотив от цялата седмица. Започна всъщност, как да кажа, предизборен ажиотаж за това кой колко ще даде. Синдикатите се събудиха, започнаха да отправят някакви искания. Това в рамките на реалното, в рамките на желаното. Въпросът е на чий гръб са всичките ти разправи. И на този гръб какво всъщност... Не знам, според мен тази разправия за пенсии, такова, има голяма доза цинизъм в нея. Не знам как се чувстват хората, които научават, че ще им даде 10% увеличение. 9. Или 9 ли там, колко беше, което е 2-3% под инфлацията за 3 години. Така че да не говорим за... Нека да се държим сериозно и да не говорим за увеличение на пенсиите, да говорим за компенсиране на инфлационни процеси, което е... икономически ми се струва по-верно и по-коректно. Така че няма лошо, нека да ги компенсират тези инфлационни процеси. И куда го удумваме? Те да компенсират инвестиционно, както ти сбърка, без да искаш, теже да е много. Какво да коментираме? Хубавото е, че сега не знам защо става малко прибързано 3 месеца преди изборите. Не, то е заложено в бюджета за до година и ще се случи... Е, може да бъде заложено за май месец, нали? Малко прибързвано ми се струва. След изпълнението на бюджета за първото 3 месеца, за да видят на къде върти, то всъщност трябва да видим... Хубаво е да погледнем бюджет 2013, защото той е много интересен. В смисъл. Увеличението, което... Понеже финансовия министър се похвали, че това е бюджета с най-голямо увеличение от 2009-та насам, нали? То е 1,8 млрд. Това е най-големият бюджет в историята на България. Дефицита обаче е 1,1. Което не е добър знак. 1,3, т.е. 1,1 млрд. Сега, ако държавата не може да събере 800 милиона, колкото е всъщност увеличението на пенсиите, нали? Както казваше един вице-премьер, регати държавата. Защото, нали, ние... дефицита всъщност е същия като тази година. Тоест, ние реално, тоест финансовия министър ни казва, че ние реално ще съберем толкова, колкото трябва за увеличението на пенсиите. Но ние няма ги съберем, защото той обяснява как ще дойдат тези пари. От повишените вноски на полицаите и военните в фонд пенсии. Добре, нещо за контрабандата каза ли? Не. Но тези вноски, какво сега? До сега държавата не ги е внасила ли? Защото, както знаем, държавата плаща. Какво са, може би, и сега изведнъж държавата започна да ги внася, вдигат минималната заплата, на която се осигурява половин България, за да увеличат оттам приходите малко, и остава големия въпрос за горките данъчни, защото те събират и вноските, и всичко. Както знаем, има огромни несъбрани, над 1 млрд здравни вноски, близо 2 милиарда общо и здравни, и социални. Просто не знам как ще се справят. Един шеф на НОИ вече си отида заради това. Маргинална тема слагам накрая. Не, тук за бюджет само ще вметна. Беше важно, защото те залагат приходи от повишено потребление, но като цяло това, което е свързано и с минималната работна заплата и пенсиите, и то е много ясен предизборен ход. Всъщност управляващите ще искат да разчитат на хората от селата, на пенсионерите. То се започва вече да се лечи в тяхната критикуваме политика. Това, че обижават пенсиите. Напротив, трябва да бъдат насърчавани, защото най-големият проблем в България е. Но казваме какво виждаме от бюджета. Виждаме просто предвидени увеличения или компенсации, да,
за пенсиите, за минималната работна заплата, не виждаме заложени реформи или някакви промени. Тоест всичко си върви както е, ние го наричаме бюджет на статуквото, както е до момента и той трябва да обслужи изборите до година. Те си го бяха планирали дори това увеличение до 2013. И въпросът е, че те просто се целят в тази група. Ми, добре, че има избори, с която, тогава, да, с много малко, нали, той като ето има, в София има метро, но това е страхотно, постигнахме всичко. Нали. Това е нещото, че ние трябва да гледаме все пак и голямата картинка, и кое дългосрочно ни помага, защото от друга страна малкият и средния бизнес е притиснат. Както ти преди малко каза, и ние ще плащаме и АЕЦ Белене, и ще плащаме и компенсациите в пенсиите, които са недостатъчни. И в същото време реформите ги няма. И това е някакси важно да се гледа общо в бюджета. Едно време... Нямам нищо против да има много по-високи пенсии, но трябва реформа и на пенсионната, и на здравната. Едно време много бяха щастливи градчета и градове по-големи, когато се зададеше посещение на другаря Тодор Живков. В това градче или те градове. Защото им оправяха площадата. Асфалтираха улици, боядисваха, училищата се оправяха всичко. Горе долу същата сега система се върви и сега, както казва Зюмбрев, е добре, че има избори тогава. Да, да почнем. В тая връзка, Меглена Кунева твърди, че няма достъп до медиите. Това беше едно странно, според мен, изказване от началото на седмицата и го поставям на обсъждане не заради толкова заради конкретния случай, колкото кой наистина има достъп до медиите, как ще се води тая предстояща предизборна кампания? Ама това за медиите е много сериозен въпрос, защото аз си мисля, че на хората им е писнало да гледат политици по медиите. Те непрекъснато се изказват и се хвалят. Това не е от днеска, това е от години, е така. Според мен трябва да им се ограничи достъпа, не само на Кунева, ако е ограничен. И това е наше дело. По-малко да се показват, повече интелектуалци да говорят по телевизията, хора с различно мислене, хора с извън хвалбите. Една дума само да кажа на слушателите на Дарик Радио, че да, до този момент са с нас. Очаква ги тях Кирил Вълчев със седмицата. Ние продължаваме тук. Заповядай. Не знам Кунева що се оплаква, но да се оплакват всички. Аз си предлагам, колеги, така да направим, от медии, така да направим ние в медиите, че да повече да се оплакват. Моля? Според мен категорично няма. Аз мога да говоря от името всъщност на нашата медия, която някой има послание и казва нещо. Аз лично слушах внимателно интервюто и в БНТ за АЕЦ Белене, защото исках да чуя каква е позицията и не. Тя имаше шанс, според мен, да заема категорична позиция. Тя зае позиция еднаква с всички останали в политическия спектър. Очевидно и премиера го е слушал, защото дори на заседанието на правителството той репликира, че е спрял да ходи в сутрешните блокове, за да ходят Станишев и Кунева. И тук съм съгласна с господин Блъсков, че тия сутрешни блокове, те, освен че сте има АЕЦ Белене, ни удавят, нали? С всички министри, които са през сутрин някъде. Не, виж, на нас ни е работа да ги гледаме. Аз като зрителска гледна точка. И всъщност повтарят едни и същи послания, вместо да се излезе и да се направят репортажи, да се видят хората. Има страшно много интересни истории, които си заслужават да бъдат разказани и примери. Подменяме журналистиката с хвалбите на политиците. Това е процес от години, това не е от днеска. Да не кажем сега, че заради това правителство. Няма, създаде се една такава стилистика, тичат репортери и репортерки пъргави и свежи с микрофони в ръце. Кажи ти, кажи ти, айде, готово, и това е мнението. И по този начин не питат, защото когато ние питаме, аз имам сериозен спор, защото когато ние питаме, не получаваме отговори на въпросите си. Което гледаме, говори се в един жаргон, в който не мога да хванеш смисъла. Доведе до този грандиозен успех на жълтата преса, където се говори за прости и ясни неща от живота. Па макар и, нали, верни, да, но там нещата са ясни. Този направил това на онзи, докато... Те не са ясни, защото накрая се оказа, че не този на онзи, а онзи на този. Нали? Няма значение, но те съвпадат с очакванията на... Значи, аз мисля, че тук нещата опират до, в крайна сметка, една голяма част от медиите са частни търговски субекти и това не трябва да се забравя. Има въпрос като редакционна политика, който до голяма степен в някои медии се определя от собствениците, в други не. И сега има ли сигнал някакъв в това изказване на Кунева? Ми не, не смятам още повече, че помните на времето как един водещ беше казал, нашия екип е с Кунева. Значи ние тогава призовахме в нашата медия най-добре всички да си кажат.
Така както човек примерно знае кои западни издания са с кой политики или към коя политическа сила са ориентирани, което е много ясно, чисто, почтенно, в началото на предизборната кампания да го декларираш и всичко е окей. Има даже исторически примери и Мърдок, как се обяви демократите и първия мандат за 300 години. Да се получим от тях. Ние не се получаваме за... Не, то ще стане по-сериозно с идването на изборите, защото тя при предишните избори госпожа Кунева беше разказвала, имаше проблем, че за да се появи с интервю, струва определена сума и така нататък в някои медии. За мен по-опасното е това, когато някои медии избират целенасочено да съсипват имиджа или някакви хора без аргументи и факти, или с това, което напоследък много се подменя в медиите, така нареченото разследване. Не, всички тук знаем какво означава разследване и колко трути неща изисква от това да се залепят два цитата и един документ. Но това ще се засилва към изборите. Мисля, че ще стане страшно. Не знам кой ще потребява това в медиите. Всички. Добре, ще ви гоня. Много ми беше приятно. Бях любезен домакин, не можете да отречете. Да. Надявам се да сме били интересни на зрителите и на слушателите. И до другата събота, така да се.